Привет на всички, добре дошли в най-новия епизод на подкаста от студент за студенти. Това е всъщност и първи епизод, който ще бъде пуснат в подкаста и темата ще бъде относно как дойде идеята за книгата, която написах, която е 50 начина да оцелееш като студент. Какво ме вдъхнови, как се стигна до етапа, в който аз пиша всъщност книга, процесът, каква е моята история, нали, защото явно аз не обичам да говоря за неща, върху които нямам поглед върху нещата. И да, горе-долу това ще е първи епизод, като историята започва от това, че аз завърших февруари месец моето следване в Германия, в което аз учих приложни спортни науки, като преди това бях учил нещо, което въобще не ме кефеше и прекъснах и се записах наново в същия университет, като това беше най-доброто решение, което съм взимал. И трябваше да си напиша бакалавърската работа, която беше около 50-60 страници и беше яко писане. Наистина, последните 2 седмици съм си лягал в 1-2 през нощта и съм ставал 6 сутринта за да пиша. Беше наистина доста трудно и някакси набирайки инерция от писането, нали, това е едното нещо, което се случи. И другото е, че завършвайки, аз се запитах, добре, през тези 3 години и половина, аз какво съм научил? И също така, ако сега трябваше да започна наново, понеже много хора ме питаха, ти ще учиш ли сега магистър? И аз казах, че по-скоро съм отворен, искам да видя какво ще се случи след това, като завърша бакалавърската и евентуално ако нещо ми скимне или пък си харесам някаква специалност или си кажа, че ученето на нещо още 2 години е моето нещо, ще запиша. Получавайки тези въпроси, аз се чудих, добре, ако аз сега пак започвам на ново университет и така нататък, има ли нещо, което ми се искало да знам в началото? И всъщност точно ето този въпрос породи идеята за книгата и започнах да събирам идеи и как мога да направя, че да достигне това нещо все повече и повече хора. И някакси се роди идеята за книга и я написах за около месец и половина-два, като всъщност имам интервю за БНТ, което не очаквах, че някога ще се случи нещо такова и че от телевизията ще се свържа с мен относно книгата ми, което е много яко и беше доста вълнуващо. Малко след това всъщност се свързах от Българското национално радио и там направих интервю, също беше много яко. И по този начин се роди всъщност идеята за книгата, което всичко си беше на моя глава. Аз бях поел разходите за абсолютно всичко, за печатница, за редактор, за абсолютно всичко, като всъщност всичко съм си правил от тази гледна точка сам. Да, и горе-долу това е историята на книгата, как стана и така нататък. И какво може да се очаква от подкаста и от YouTube канала, понеже не знам кой от двете ще стане първо, дали YouTube канала или подкаста, но идеята ми е да мога да разширя, така да се каже, книгата и да не е просто в книжен формат, ами да мога да споделям и съвети, които са хем в YouTube, хем под формата на подкаст, нали, да е просто гласово и за да може, независимо къде се намират студентите, те да имат достъп до това нещо и да мога всъщност да обсъждам съветите, които съм дал в книгата в дълбочина, защото книгата е 136 или 138 страници и ако трябваше да навлизам в такава дълбочина, в която планирам да навлизам, тази книга ще стане сигурно 1000 страници. И заради това реших също да направя и подкаст, и YouTube канал. И това всъщност са идеите за как да се развива от студент за студенти в бъдеще, като и в двете платформи ще има съвети относно мотивация, организация, как да спестяваш повече, как да си намериш приятели, как да се приобщиш към новата среда, какво да вземеш със себе си, когато трябва да се местиш в нов град, например, понеже много студенти, които сега започват тепърва, се сблъскват с това нещо или пък имат този страх от това, че се местят от по-малък град към по-голям град
И това наистина е едно голямо предизвикателство. И заради това исках да наблегна на такива теми, които малко хора говорят директно за това нещо, или как да се справиш, или как да имаш повече самоувереност, как да управляваш времето си, което ми напомня всъщност, че написах и малка книжка, която е под формата на PDF, т.е. електронен вариант, която е 5 начина как да управляваш времето си, която смятам, че стана доста добра и може да я намерите долу в описанието. Ще я посна, защото точно това забелязвам, че в днешно време много сме притиснати от това да искаме да правим адски много неща, въпреки че всеки един от нас разполага с 24 часа. И заради това реших да направя и тази книжка. Така че да, в описанието ще намерите. И да, горе-долу това е за днешния епизод или днешното видео. Надявам се това да даде някакси така светлина на какво може да очаквате от двата канала, като идеята ми е да поствам всеки понеделник и също така след време да мога да каня хора в подкаста, за да могат да обменят техния опит и през какво са преминали като студенти, например, и как се справили в началото. И искам да го направя така, че да е от най-различни специалности, от най-различни кътчета от целия свят, защото в днешно време имаме достъп до това нещо, така че stay tuned. Това ще се случи и в бъдеще. И да, ако имате някакви въпроси или предположения за теми, на които искате да чуете да говоря или искате съвети и така нататък, може да ми пишете налично в Instagram, от който е от студент за студенти, или на имейл, от който ще оставя и също долу в описанието, така че не се страхувайте да питате, точно за това създавам тази платформа и тези канали и така нататък, за да може да питате, за да може да получавате съвети, помощ и така нататък. Да, това. Ще се чуем следващия понеделник и да, до скоро!